Здравейте! В следващото видео ще ви покажа как можем да обучим ключове за Volkswagen Golf, така че да могат да заработят с това табло и с този автомобил. Това, което ще е необходимо, разбира се, табло, ключове, дали един, дали два, дали три на брой, това зависи от вас с колко ключа разполагате. Другото, което ще ни е необходимо, разбира се, кабел за Wacom, тъй като цялата процедура ще се извърши с Wacom и компютър с инсталиран Wacom на него. Необходимо е Wacom да бъде регистриран или кракнат, зависи с какъв разполагате. Така, поставяме ключа в контактния ключ, даваме на контакт. Както виждате, лампата на имобилайзера започва да мига. Това означава, че таблото не разпознава този ключ. Няма как да го разпознае, тъй като той не е обучен за нея. Примерът е с табло с Fullface, но абсолютно идентичен е за табла без FIS, без MFA и така нататък. Тази процедура, освен за Volkswagen Golf, става за Volkswagen Passat, Bora, както и доста други коли от тези години от Volkswagen групата. Така, започваме. Дали сме вече на контакт. Включен е кабел за Wacom, включен е диагностичната букса, включен е в компютъра. Отваряме програмата Wacom. Отиваме на Select. След това 17 канал Instruments. Така. Wacom разчете всички данни за таблото. Това, което пропуснах да ви кажа, предварително, преди да започна направата на това видео и преди да започна обучаването, съм прочел пин кода на таблото, така че да може да бъде обучен. Това се прави с друга програма. В някои от другите ми видеа ще ви покажа как става прочитането на пин кода на таблото. Така, както вече казах, Wacom е разчел таблото. Това, което е необходимо да направим, натискаме логин, 11 канал. Така, компютъра ще ни попита, Wacom ще ни попита да въведем логин кода, който всъщност е пин кода, който аз предварително съм разчел. Пин кода е индивидуален за всяко табло, така че този, който аз ще въведа, не опитвайте да го въвеждате при вас, защото просто няма да проработи. Друго важно да се запомни за пин кода, той е или 3 или 4 цифри, но Wacom приема винаги само 5 цифрени числа. В моят случай пин кода е 672, но тъй като Wacom, както вече казах, приема само 5 цифрени числа, аз въвеждам 00672, натискам Do It. В момента сме се логнали. Ето може да видите символа на имобилайзера спря да мига и светна постоянно. Отиваме на канал 10 Adaptation. Първото празно поле, Channel Number, оставяме 00 и натискаме Read. Трябва при вас да се появи същото, което се появява и при мен. След което натискаме Save. Като Wacom ще им попита, разбира се, да потвърдим това, натискаме Yes. След това натискаме Done, Go Back. Лампата на имобилайзера ще започне да мига. Това се прави с цел да се обучи таблото към компютъра, за да може компютъра на автомобила да предава правилни данни към таблото. След това е необходимо да се логнем отново. Правим го по същия начин като предния, 00672, натискаме Do It. Лампата трябва отново да спре да мига. Отиваме отново на канал номер 10 Adaptation. Този път отиваме на канал 21. Натискаме Read. Както може да видите при мен, аз имам записан към таблото само един наброй ключ в момента. Това, което е необходимо,
да изтрием тази стойност, която при вас може да е 2, може и да е 3, за тези, които имат 3 ключа. Изтриваме тази стойност и въвеждаме стойност 0. Натискаме тест. След което ключовете в момента, ключовете, които са били записани към таблото, са изтрити. Изтриваме стойността и въвеждаме. При мен не се получи от първия път с 0, може би и при вас няма да се получи, трябва от 2 пъти. След това въвеждаме нова стойност. В случая ще обуча само 2 ключа към таблото, така че въвеждам стойността 2. Натискам тест, след което натискам Save. Вакуум ще му питате дали съм сигурен. Натискате Yes, като веднага след това може да видите, че лампата мигва 2 пъти и изгасва. Изключвате контакта, изкарвате ключа и имате 10 секунди да вкарате втория ключ в таблото. Аз вкарвам втория ключ в таблото и давам отново на контакт. Лампата светва, мигва един път и изгасва. Махате контакта, изкарвате ключа и вкарвате първия ключ. Изчаквате лампата да изгасне, отново изключвате контакта, с което обучаването е приключило. Може да затворите вакуум и да дадете спокойно колата на контакт. Ще давам колата, лампата ще светне и ще изгасне. При мен свети airbag, тъй като имам грешка там. Както виждате, таблото ми няма стрелки, но това изобщо не му пречи. Запалваме колата. Всичко е точно. Запалих колата с ключ номер 1. В момента поставям ключ номер 2. Давам на контакт и запалвам автомобила отново. Това, което после може да направите, разбира се, не е задължително, но за перфекционистите е препоръчително, да влезете отново в Wacom, канал номер 17 е Instruments, и да почистите грешките, тъй като най-вероятно ще ви излезе грешка, че има опит за запалване на колата без обучен ключ. Това е при първоначалното даване на контакт. Компютъра на колата записва грешка, че е бил вкаран ключ, който не е бил обучен. Изчиствате тази грешка, която повече не би трябвало да се появява. С това мисля, че общо взето видеото се изчерпва. Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате съвсем спокойно. Чао от мен!